Здравейте! Намираме се на един открит и защитен терен, което представлява едно ягодово насаждение. Като целта на това ягодово насаждение е да се тестват ягоди с силна устойчивост на всякакви заболявания и да бъдат с много голяма родовитост. Като целта е да се максимални ползи да се извлекат. Като родовитостта е огромна, голяма, при по-тежки, дори и при условия без осветление. Целта ни е да се възпроизвеждат по различни начини. Тук размножаваме растения, които ги тестваме изцяло за устойчивост към различните видове заболявания. Като основно се борим с всякакви вредители при тях. Един от основните вредители при насаждението е охлювите. Признаците са повредени листа, плодове и оставят видим хлъзгав сух отпечатък. Контрола и лечението за охлюви е като разпръснем суперфосфат или калиева сол около самите растения или напръскаме насаждението с разтвор на натриев хлорид или така наречена готварска сол. Другият вредител, който основно го има по ягодите, е нематодата. Тя е много опасно заболяване, като нейните признаци на нематодата са жълти и къдреви листа, бавно растат растенията и самите плодове се изкривяват. А тук имаме още следващата леха гнезда за засяване, а този сорт е Зенга зенгана, който е един прекрасен и силно родовит и ароматен сорт. И искам да ви представя следващият сорт, който е адаптирана горска ягода, отгледана от семена, която е кръстосана с сорт ягоди Мице Шиндлер. И другото, което искам да ви представя, когато попаднете на некоректни търговци и закупите расът от некоректни търговци, в случая тук имаме засят расът с черно кореново гниене. Ето виждате как 50% от растенията са изчезнали, изгнили в самите гнезда и няма да се развият повече. Тук искам да ви представя ще един сорт много прекрасен, силно родовит, Флоренция, италиански сорт, който също е засят на 20 септември и е изключително отлично състояние. Тук имаме малко сезонна малина. Както и подготвяме терен, лехи за засяване. Предстои ни също и междинна обработка между самите лехи. Тази площ трябва да се ще обработиме, ще я фрезоваме в случая, като тук трябва
през пролетта, вече след основното подхранване на растенията, да получиме разсад, който разсад ще бъде преместен на друг терен, като пак ще продължи самия тест на растенията като развитие и след което вече ще наблегнем на разсадопроизводство. Тук имаме поливен канал и най-вече моят верен приятел Арчи, който ви го представям. Прекрасен умник. Терена е много красив. Край терена имаме река. Невероятен пейзаж. Ето я и самата рекичка.